Николай Бъхлов е единственият български спортист, печелил два златни медала от една олимпиада. Това се случва през 1992 година в Барселона, Испания, в дисциплината едноместно кано на 500 и 1000 метра. 4 години преди това печеля бронз на 1000 метра от Олимпийските игри в Сеул. Носител е на 5 световни титли и 2 световни купи. Това накратко е спортната визитка на големият Николай Бъхлов, роден в Карлово на 20 март 1967 година, но прекарва детството си в село Дъбене. Именно там съдбата го среща с човека, който го открива за големия спорт. Именитият треньор Георги Учконов, който тогава обикаля училищата в областта, за да набира атлетични деца за Пловдивското спортно училище Васил Левски. Първо за мен е голяма чест, че попаднах в спортно училище Васил Левски, тъй като може би нямаше да говорим за Николай Бъхлов, ако не бях попаднал в това училище. Винаги, когато минавам от тук, вече станаха доста години, се връщам 31 години назад, когато бях малък и дойдох тук с мечти. То винаги е имало голям авторитет, имало е голям имидж и бях доволен, че съм част от спортното училище. Аз мога да кажа, че попаднах случайно. Винаги съм обичал спорта като дете, обичах физическото възпитание. Представя се добре на баскетбол, на лека атлетика, но честно казвам, никога не бях чувал за кано-каяк. Всичко това го дължи на първия ми треньор Георги Учконов, който беше тръгнал да прави селекция и влезна в час, погледна така кои са по-високи, каза ти стани, аз помислих, че нещо, пак сме сгазали лука, но се оказа, че той търси така по-ръстови момчета, каза коя е датата за приемни изпити в спортното училище и аз дойдох, издържах изпитите, както казах, подал документи и бях приет, така че мога да кажа, че всичко това стана случайно. Аз дори нямах и представа какъв спорт е кано-каяка и какво предстои от тук нататък. И така започват годините на Николай Бъхлов в Пловдивското спортно училище Васил Левски, а спомените се връщат още по-силно, когато прекрачва прага на класната си стая. Каното е най-трудната лодка, тъй като самата стойка тя е неспецифична. Човек кога застава на коляно, почти никога. И аз като дойдох, понеже не знаех какво ще бъда, гледам академичното гребане, най-много ми хареса каяка. И си казах дано да бъда то точно в такава лодка. Така каното не ми се видя толкова привлекателно, но в крайна сметка се оказа, че трябва да бъда точно кано. Не съм станал веднага шампион, станах с годините, станах с моето упоритост, с трудолюбието си. Постепенно се наложих, не съм бил никога първи, когато съм влизал в националния отбор, но стъпка по стъпка вървях напред. А медалите после започнаха да идват от световни първенства. Ако кажа, че е лесно, значи да излъжа. Всяко едно нещо е трудно в спорта, особено когато се касае да постигнеш нещо. Това не е такава дисциплина, която протича за секунди. Тук вече нещата са минути. Понякога може през главата ти да мине няколко пъти да се откажеш или да намалиш, защото е тежко. Но всичко това, за да можеш да го преодолееш, това всичко се прави в тренировките. За мен в спортната кариера всеки един успех е голям. За мен всяко състезание винаги е било важно. Независимо от какъв ранг е, дали то е републиканско, дали е регионално, дали не е някакво контролно, което е в отбора. За мен всяко едно състезание е било важно и е трябвало да бъда първи, защото човек свикне да се премирява и да бъде втори. Това няма после как да се случи на голямо състезание. Но ако говорим за големи състезания, първият ми така медал, който може да бъде, нали, по-значим, това е третото место на световно зимноши. След това станах трети за мъже. За сила аз не знае до последно дали ще участвам, тъй като не беше решено. С Мартин Маринов бяхме така много остра конкуренция, имахме разменени победи. По принцип на последното състезание в София бях бил аз на 500 метра, но така или иначе не беше решено кой къде ще участва. И непосредствено преди Олимпиадата, може би една седмица направихме контролно там.
той победи на 500, за мен остана 1000. И така, иначе волю неволю трябваше Олимпиада, трябваше да се участва, трябваше да се по най-добрия начин да се представя. На финала знаеш, че само трябва да хвана ритъма, не трябва да бързам на старта, не трябва да бъда отпред, но трябва да хвана едно темпо, където да мога да влезна в ритъм. Това за мен беше основното, тъй като аз имах скорост, като гребец на 500 можех да взема старта, но след това вече нещата нямаше да стоят по този начин. Отначало вървях 7-ми, 8-ми, на 500 минах 4-ти, но минавайки 4-ти, виждайки канадица пред мен, знаеш, че нещата вече могат да се реализират. А последните дни аз чисто и просто не спях. Аз ставах, през нощта се събуждам и знаеш, че само да исках да стана трети. Така се разви гонката, че най-накрая имах сили дори да атакувам и второто место, но виждайки, че ставам трети, когато дни наред си мечтал за третото место и това ти е била мечтата, всичко друго вече остава на заден план, така че не станах втори, не направих дори опит, да, можеш и да не стана. Първият златен медал, който на такова голямо състезание съм постигнал, това е в Барселона. Това е златният медал на 500. Никой може би не се е надявал, тъй като до този момент, както казах, винаги съм бил втори, трети, но по-повече последните години бях втори точно преди Олимпиадата. Но там фактически нещата се обърнаха. Станах първи на 500. В същото време никога не се бях замислил, че до този момент няма българин, който да е печелил два златни медала от една Олимпиада. На другия ден, когато пътувахме и предстоеше вече гонката на 1000 метра, тогава някакъв непринуден коментар, че ако стана първи на 1000, може би дори никой не го очаквал, ще бъда първият българин, който е спечелил два златни медала от една Олимпиада. Действително беше много трудно, тъй като на 500 бях дал много преднеден. Не се чувствах и по същия начин, както бях предишния ден на гонката на 500. Беше една изключително трудна гонка. Имах неблагоразумието на полуфинала да пусна германеца, да бъде пред мен и иска да се съхраня. Той пък си помисли, че олимпийски шампион, тъй като полуфинала беше така, че почти всички силни бяха в този полуфинал. И в финала трябваше да се пробяга още един път. Дори журналистите бяха настроени, че едва ли не вече гонката е гледана. Той постоянно искаше да бъде отпред. Бяхме коридор до коридор. Другите останаха в началото назад. И това беше до последните 250 метра, където казах, че вече няма на къде, трябва да дам всичко. Но до там гонката протече, но по нетрадиционен начин, тъй като той постоянно атакуваше. Аз правих контратаки, а на една така дисциплина като 1000 метра, когато променеш много темпа, много скоростта, след това следват кризи. Вече последните 250 метра, когато тръгнах, той беше до там, дори не взе медал. Последните метри вече там ме атакува Климентиев и целта ми беше само да мога да удържа на неговата скорост, за да не ме изпривари. И така се случи, но за всичко това, за мен специално човек трябва да има ден. Така че аз мога да кажа, че съм имал ден. Още повече имах и късмета, защото на 500 метра бях малко закъснял за старт. И ако бяха пуснали старта без мен на 500 метра, по правилата на ИЦФ нямам право да участвам и на 1000 метра, тъй като не съм се явил на предишния старт. Така че задържаха старта може би около 30 секунди. Вече тогава беше навлезнал автоматичния старт. Изчакаха ме. Така че взех един медал, после взех и другия. Иначе без първия нямаше да има и втори. Винаги съм се стремял да бъда първи, независимо дали съм успявал или не. Все пак е Олимпиада на 4 години. То за това е уникално състезание, тъй като там самата
атмосфера, самата психология е друга. Защото там целият български отбор е един отбор. Един се връща радостен, защото е взел медал, друг се връща, защото не успял. И докато дойдат твоите стартове, ти изживява всичко това нещо на целият този отбор. Точно това чувство не мога да го опиша. Там действително, нали, вместо да се радваш, бликват сълзи пред това, че звучи българския химн. Чувството е уникално, но то няма как да го опишеш и да го сравни с нещо друго, тъй като то няма друго такова чувство. Тогава станах известен, тъй като канукаяка не е футбол. И ако не беше Олимпиадата, колкото пъти световен шампион да станеш, няма как да станеш толкова известен. Още на посрещането на летището, тогава вече почваш да осъзнаваш, че хората оценяват това, което си успял да направиш и да постигнеш. След 92-а година, както казах, имах едни силни години. Действително очакванията бяха винаги от всяко състезание са били много големи, но имаше един период от 3 години, където аз нямах загуба на 500 метра в коронната дисциплина. И вече 96-та година в Атланта, там вече нещата се объркаха, не мога да кажа, че съм тренирал по-малко, напротив, тренирах повече, но в спорта повече не значи по-добри постижения. Мога да кажа такова типа спортисти, които не се примиряват и винаги искат и още, и още. И може би това още, последната капка преля. Аз не бях в най-добрата си форма, бях преуморен. Станах 6-ти на 500, станах 8-ми на 1000 метра, но на 500 ме дисквалифицираха, тъй като не съм карал в средата на коридора. След това исках тези неща да ги поправя на другата Олимпиада 2000-та година, но както казах, от Олимпиада до Олимпиада 4 са много, а тук вече ставаха 8. Там също влезнах на финал, станах 8. Колкото и опит да имаш после, колкото и да искаш да направиш нещо повече, смисъл има едни години, където те минават и вече не работят за теб, а работят за младите. Притежаваш завидна колекция от медали. Всичките ли са при теб? Никога не съм държал на тях, докато така беше преди доста години, мисля, че някъде 98-99 година, ми обраха апартамента и ги бяха взели всички медали. Бяха взели дрехи, бяха ме оставили дори без яки за зимата. И тогава вече оцених, че действително са посегнали нещо, на което съм държал, но никога не съм го гледал, не съм се радвал така, а в един момент, когато го загубиш, тогава започваш да го оценяваш. Мина доста време, обадиха се и казаха, че медалите са до Чернорезец Храбър, неофициален вход, така в храста до вратата. Аз отилох и ги намерих и като се прибирах вкъщи, започнах да гледам точно кое няма. И там установих, че олимпийския медал от Сил го няма. Нямаше последния ми златен медал от европейското в Пловдив. За мен по-важното е това, че съм успял да победя на това състезание. Без да си победил, ако го имаш, каква стойност би имал за теб? Предполагам, че никаква. Но по-после разбрах, че обера е бил точно заради олимпийските медали. Но за моя радост, поне тези златните ги нямаше там и аз от тогава никога не ги държи вкъщи, тъй като точно заради тях бях и така обект на посегателство. Отново спортът е този, който го събира с Бонка Пинджева, световна вице-шампионка в каяка, с която имат син Александър. На спорта ни е събрал,
И тъй като тя вече не се занимава с спорт, някой път ме укорява, защото тя гледа, че продължавам да се раздавам. Славата, може би в някой случай помага, да. Помага, тъй като когато хората те познават, в смисъл ползва се с по-добър авторитет в обществото, но аз пък от своя страна винаги гледам да съм по-незабележим. Thank you.